Добре дошли в нашето видео с топ 7 хладилници. Днес ще разгледаме някои от най-добрите хладилници на пазара, от различни марки и ценови категории. Независимо дали търсите висок клас хладилник с всички най-нови функции или бюджетен вариант, който все пак е надежден, сигурни сме, че ще намерите нещо в този списък, което е перфектно за вас. Този хладилник е чудесен вариант за семейства с големия си капацитет и множество функции, които улесняват поддържането на храната ви свежа и организирана. Технологията SpaceMax създава допълнителен вътрешен капацитет, без да увеличава външните размери, така че можете да съхранявате повече храна, без да жертвате пространството във вашата кухня. Технологията All-Around Cooling охлажда равномерно всяко отделение на хладилника от ъгъл до ъгъл, така че храната ви остава свежа по-дълго. Технологията No Frost предотвратява натрупването на лед, така че не е нужно да размразявате хладилника си ръчно. Функцията Power Cool Power Freeze издухва силно и студен въздух в хладилника или фризера за бързо охлаждане или замразяване, което е идеално за напитки и храни, които трябва да се охладят бързо. Рафтът на вратата за обемисти продукти е по-просторен от рафтовете на конвенционалните хладилници и може да побере по-големи бутилки, кутии с мляко и сок. Дигиталният инверторен компресор автоматично регулира собствената си скорост съобразно нуждата от охлаждане, което го прави много тих и енергоефективен. Защитното покритие на гърба Keinbach осигурява защита за важните за функционирането на уреда на мотки и кабели и е напълно гладко, което го прави лесен за почистване. Хладилникът LG е отличен избор за всеки, който търси хладилник с висока енергийна ефективност и функции за запазване на свежестта на храната. Той е оборудван с технологията NatureFresh, която включва линейния инверторен компресор Linear Cooling, системата за охлаждане на вратата Door Cooling и функцията Fresh Converter. Тези функции намаляват температурните колебания, осигуряват равномерно охлаждане и поддържат оптималната влажност за различните видове храни. Хладилникът има и елегантен и стилен дизайн, който ще се впише идеално във всяка кухня. Предложението от Beko е хладилник с фризер, който съчетава голям капацитет от 386 литра с модерен дизайн и удобни функции като дозатор за студена вода и XXL държач за бутилки. Той е енергоефективен и тих, отличен избор за големи семейства или домакинства, които се нуждаят от много място за съхранение на храна. Хладилникът има 5 рафта от закалено, товароустойчиво стъкло и с 5 допълнителни отделения на вратата. Общият нетен обем за съхранение на храна в хладилника е 266 литра. Фризерът има капацитет на замразяване от 6 кг, разпределен между 3 отделения с общ нетен обем от 120 литра. Bosch XXL хладилникът е чудесен избор за семейства, които търсят голям и енергийно ефективен хладилник с разнообразни функции, които улесняват поддържането на храната свежа и организирана. Той има капацитет от 582 литра и използва 20% по-малко енергия от традиционните хладилници благодарение на технологията Low Frost. Цифровият инверторен компресор автоматично регулира скоростта си в зависимост от търсенето, което също води до по-ниска консумация на енергия и по-тиха работа. Чекмеджето VitaFresh поддържа ниска температура и влажност, което е идеално за съхранение на месо, риба, плодове и зеленчуци. Фризерното отделение Big Box има голям капацитет, което го прави идеален за съхранение на големи замразени продукти. Рафтовете из Axis могат да се издърпват до 12 см, което улеснява зареждането и разтоварването на храна. Сензорите FreshSense постоянно следят температурата в хладилника и фризера, за да поддържат постоянни условия за съхранение. Функцията Super Freezing бързо замразява нови храни и предотвратява размразяването на съществуващите замразени храни. Още един хладилник на Samsung, който съчетава иновационни технологии с удобство и ефективност в съхранението на храна. Този модел разполага с дигитален инверторен компресор, който не само пести енергия, но и осигурява по-дълъг живот на уреда, докато намалява разходите за електроенергия с 20%. Интелигентната система за охлаждане използва сензори, за да поддържа оптимални условия за съхранение на храната и това намалява разпадането на продуктите, както и разходите за енергия. Стройно скъващият се рафт и подвижните контейнери на вратата, този хладилник ви предоставя гъвкавост в организацията на пространството, така че да можете лесно да съхранявате всичко, което ви е необходимо. Този модел е пример за съвременна ефективност и функционалност, като в същото време намалява вашия екологичен отпечатък и въздействие върху околната среда. Хладилникът Bosch е снабден с множество функции, които го правят удобен, енергоспестяващ и надежден.
Една от най-забележителните функции на този хладилник е неговата система за организиране на пространството. Чекмеджето за замразена храна BigBox осигурява допълнително място за съхранение на големи опаковки с замразени продукти, докато рафтовете Easy Access позволяват лесен достъп до продуктите в хладилника. Друга важна характеристика на този хладилник е неговата технология за контрол на температурата FreshSense. Благодарение на тази технология, температурата в хладилника и фризера се поддържа постоянна, независимо от външната температура. Това гарантира, че храната запазва своята свежест и вкус за по-дълго време. Хладилникът е също така много енергоспестяващ. Той разполага с множество функции, които спомагат за намаляване на консумацията на енергия, като например автоматично размразяване и функция за бързо замразяване, произведен от висококачествени материали и е снабден с множество функции за безопасност, като например защита от деца и аларма за отворена врата като цяло. Този хладилник е отличен избор за всеки, който търси удобен, енергоспестяващ и надежден хладилник с вместимост 308 литра. Хайнер и хладилник с фризер с голям капацитет и ниска цена. Той е идеален избор за семейства с малки или средни нужди. Хладилникът разполага с 3 стъклени рафта и 3 чекмеджета за фризер. Има и отделение за плодове и зеленчуци, което поддържа храната свежа. Той има и система за размразяване Less Frost, която намалява необходимостта от ръчно размразяване. Други характеристики на хладилника включват механично управление с регулируем термостат, бързо замразяване, LED осветление и реверсивни врати. Като цяло, този хладилник Хайнер е отличен избор за семейства с ограничен бюджет, които търсят хладилник с голям капацитет и ниска цена. Това са нашите топ 7 хладилници. Надяваме се, че това видео ви е помогнало да намерите перфектния хладилник за вашите нужди и бюджет. Ако имате въпроси, оставете ги в коментарите подолу. Не забравяйте да се абонирате за канала ни за още ревюта на технологии и съвети.